Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате поредното предизборно издание на Студио 52, публицистично предаване на Energy Vision Търговище. Както снощи разбрахте, тези, които бяха пред малкия екран, идущата седмица преди изборите, ще бъде наистина наситена крайно много с предизборни прояви. Студио 52 ще ви предложи среща с най-актуалните, с най-големите политически сили и партии и движения в нашата община, които са издигнали свои кандидати за кметове на общината през идущия мандат и свои общински съветници. Само мога да ви кажа в началото, че има 10 кандидатури за кметове на общината и 15 партии, коалиции и движения ще участват в състезанието за общински съветници в местната власт. В 30 села ще бъдат директно избирани кметове, а общо избирателите в нашата община, още един път ви ги напомням, са 58 697. И както мнозина пожелаха, в края на сегашното излъчване, на сегашното предаване, ще ви съобщя и програмата за идущата седмица. Тази вечер мой гост в предизборно студио 52 е господин Йовчо Йовчев, който е кандидат за кмет на община Търговище от партия Движение за социален хуманизъм. Добър вечер, господин Йовчев. Добър вечер и добър вечер на нашите зрители. Радвам се, че сте в студио 52 и ще можем да поговорим за всичко това, което наистина вълнува нашите избиратели преди 23 октомври. Все пак най-напред един такъв малко личен въпрос. Хората ви познават. Вие бяхте 3 години в екипа на доктор Минев като заместник кмет, но все пак 2-3 изречения от вашата биография. Моята биография е много пъстра. Завършил съм висшето си образование в Велико Търново, в Висшето народно военно училище Васил Левски, като отличник на профила танкисти техници на випуск 76-та година и съм с гражданска специалност инженер двигатели с вътрешно горение. Служил съм в много поделения на българската армия, но най-вече в гарнизоните Шумен, там съм бил в учебно-танковия полк, преподавател по електроспециално оборудване на танка, в Бургас, електроинженер на Бургаската дивизия. Завършил съм, можем да кажем по сегашно магистратура, в АОНСО, 2-годишен курс на обучение по икономика и управление на националното стопанство. Тогава това беше задължително условие, за да може от военните поделения офицерите да дойдат на работа в Хан Крум, най-големия мощния завод тогава на системата, където започнах работа в цех 22, най-напред като заместник началник на цех и продължих по-нататък. Служил съм също и в системата на военното оповестяване, като началник на отдел военен в Попово и на гражданска защита едновременно. Тогава бяха заедно. По-късно в военно окръжие Търговище, като началник отделение автотракторна техника. През 2000-та година, 1999 и 2000-та година, бях поканен за главен инженер на Хан Крум, Търговище. Тогава всъщност и се пенсионирах. След това започнах работа като заместник по административно-стопанската част на профилакториума на енергия на доктор Мирева. И последните 3 години бях заместник кмет на община Търговище. На 57 години съм, женен съм. От първия брак имам една дъщеря, казва се Жанет Йовчева. Тя е актриса в сатиричния театър, а при втория брак отгледах един син, който в момента е в София инспектор полицейски в 6-то управление. Имаме се и си отглеждаме с баба му едно малко внуче на 5 години. В момента се грижим за него. Моята съпруга е учителка в 3-та детска градина. Да. Това мога накратко да кажа. Да. Интересна биография, човешка, топла. Сега, вие влязахте в екипа на доктор Мирев като заместник кмет, като представител тогава на партия АТАК. Сега виждаме, че сте кандидат за кмет на общината от партия Движение за социален хуманизъм.
Предполагам, че мнозина от нашите зрители, независимо от срещите, които вие провеждате, и някои са получили нужната информация, но мнозина от нашите зрители биха искали да чуят защо се появи и какво изповядва тази партия Движение за социален хуманизъм. Най-напред съм длъжен да обясня на всички, които говорят, че прелитам от партия в партия, че съм членувал до сега само в две партии. Едната, това е партията, бившата комунистическа партия, на която всички бяхме членове и която по силата на деполитизирането на армията, аз бях принуден да напусна. По-късно станах член на партия Атака, която напуснах миналата година, януари месец, поради несъгласие с действията на ръководството на партия Атака. Централното ръководство, с което имахме страшно много сблъсъци по отношение на това как в смесените райони трябва да се води политиката на тази партия. Виждате до какви ексцесии доведе поведението на ръководството в последно време. Значи аз откровено казвам, че бях много против това и против този начин и модел. И този начин, но и против това да не се обръща внимание на хората, които са ги избрали, защото аз лично ходих при господин Сидеров, след като бяха освободени 200 работници в Хан Крум, да му се моля да помогне с Бойко Борисов да намерят работа, ремонтен фонд да се даде на Хан Крум, за да не останат. Декември месец по-миналата година, преди Коледа, бяха изкарани тези работници на улицата, останани без работа. Беше ми отговорено, че няма да ми окажат съдействие, защото не сме били във властта, което тотално ме разграничи от тях като ръководство. Защо се появи Движение за социален хуманизъм? Значи аз не съм член на тази партия. Аз бях поканен да използвам мандата на тази партия от господин Радославов лично. Мога да кажа, че на Бузлужа там той ме извика да ме запознае с Ивайло Калфин, кандидата за президент, който е от тази партия. Да запознае с всички кандидати по места и оттам аз поех ангажимента в Търговище да представлявам, да използвам мандата на тази партия и да се кандидатирам от тях с техния мандат. Така че инсинуациите, че прелитам от партия в партия, моля да спрат до тук. Просто аз не съм член на тази партия, но използвам мандата на тази партия и споделям убеждението, че социален хуманизъм е едно нещо, което е много ценно, защото виждате напоследък какви са по света големите брожения. Всичките касаят точно тези проблеми, които се решават от този тип партии. Това е основно за партията. А вашите лични мотиви да се кандидатирате, нали, това е, така да се каже, партийното кредо. Вашето кредо какво е, господин Йовчев? Защото вие бехте заместник, долу-горе сте запознати с политиката на сегашното, така да се каже, местно правителство. Най-големият мотив, който така ме накара да се кандидатирам сега за тези избори в момента, това е, че няма алтернатива на сегашното управление. Тая мантра, която в момента навсякъде се разнася, няма по-добър от доктор Мирев, няма по-добър от сегашния екип, който управлява общината. Аз не съм съгласен с нея. Напълно съм убеден, че могат много неща да се направят, общината да се извади от това положение, в което се намира, едно от най-задните места, знаете, по всички въпроси, и да се решават по друг начин проблемите на гражданите на Търговище, защото те вече са наслоени, натрупани много здраво. И това повтаряне, че едва ли не само този екип може да реши проблемите, а той не ги решава вече 12 години, това ме накара да се кандидатирам. Основният мотив. Това е основният мотив. Пък и това, което натрупах като опит през това време, което е много важно, защото друго е да си приказваме празни приказки, а отделно е въпросът някои от нещата да сме ги решавали вече на практика. Добре. Така, предполагам от вашите срещи с хората също са ви питали, но и аз ще ви попитам, тъй като може би част от нашите зрители не са наясно. Защо на третата година ви пенсионираха, така да се каже, защото доколкото разбрахме, май не са ви пенсионирали, а просто са ви освободили като заместник-кмет на общината. Каква е истината? Аз вече казах, аз съм пенсионер от 2000-та година. Значи по правото, което придобиваме офицерите в българската армия на пенсия, с стажа му, с всичките работи, години, на по-ранни години се пенсионирах.
След това навсякъде, където съм работил като пенсионер. Да. С правото пенсионерите също да работят. Така. В екипа на доктор Мирев той много добре знаеше, че аз съм пенсионер. Бях освободен. Това е по-точната дума. И мога да кажа, че аз лично не можах да разбера защо. Да не би съкращаване общо на тежката администрация или... Беше направен един опит да се изведат някои от хората, които по една такава причина, че са пенсионери. Лично аз не съм убеден, че момента беше подходящ, тъй като през това време аз се занимавах с съвсем сериозни неща, които касаеха инвестиции в общинската икономика и мисля, че една от причините беше точно това. Кажете точно за този казус. Аз ще го формулирам по този начин. Гражданите на Търговище да си направят сами сметката. 3 години, като заместник кмет от квотата там, от партия Атака, срещу мене беше направена тотална атака по линия на ДПС. Те ми искаха оставката на всяка общинска сесия, почти. След това, като излязох от партия Атака, миналата година, януари месец, пристигнаха ръководствата на партия Атака, в лицето на Павел Шопов и други такива, които пред доктор Мирев са искали моята оставка. Тъй като съм излязал вече от партията и трябвало те да предложат друг зам-кмет от тяхната. Това значи много подводни течения. Доктор Мирев им е отговорил, по негови думи, че всъщност той ме държи там като специалист, а не като човек от партия Атака, защото аз наистина в своята дейност се дистанцирах се дистанцирах от това, което е партийното и се изпълнява задълженията като заместник кмет, който се грижи за всички граждани на Търговище, независимо от тях. За определените ресори, за които отговарях. И за мен е още неясно защо, след като цяла година там се занимавах с проблемите на това да докараме тук едни инвестиции за изграждането на завод за локомотиви и вагони на територията на Търговище, бях внезапно освободен. И то точно преди да започнат сериозните там по-нататъчни сериозни събития, защото имаше продължение. Китайците пристигнаха във връзка с този проект тази година, март месец в България. Така. Но аз вече бях извън борда, аз не представлявам общината, нямам никакво представителство. Не поехате щафетата и да... Значи, аз се обърнах към доктор Мирев, тъй като бях уведомен да може да отиде да ги посрещне, тъй като аз вече не съм никакъв. Той ми обеща, даже ми обеща да вземе и мен, тъй като аз съм по-запознат с проекта. Обаче не го изпълни. И всичко приключи. И китайците се завинаха обратно. А какво биха инвестирали? А тук какво биха инвестирали? Тях ги заинтересуваха две неща всъщност. В предварителните разговори, които водихме с тях. Тъй като аз не крия, че не съм сам в този целият проект. Аз съм използвал Варненския технически университет, мои стари познати там професори, с които сме работили в Хан Крум, с които заедно изградихме проекта, детайлизирахме го, защото това е много важно, за да ги заинтересува. Използвахме това, че общината е изпълнила един проект по европрограми за индустриален парк, точно до ЖП гарата, този език, който е зеления там, за да може да ги привлечем с това да не си купуват мястото, а да използват общинския терен, който е за това предназначен. Всички тия неща бяха наясно, проектът беше разписан, изпратен, занимавахме включително министра на транспорта, тогавашния министър Цветков. При срещата му в Китай, той ходи в Китай в края на октомври месец. Нещата почти са били стигнали до край. Той ги покани да дойдат тук, нали? По негова покана дойдоха тук. 5, доколкото знам, начало с вице-президента на най-голямата северна компания, железопътна тяхна, пристигнаха в България, но не бяха поканени в Търговище и си отидоха обратно. Тя ги бъзнеше и другия въпрос, това, което ние всички граждани на Търговище го знаем и което аз го залагам в моите приоритети. Летище Търговище. Летище Търговище за тях е много ценна база, защото те сега в момента имат една линия Пекин-Букурещ,
кацат техните самолети в Букурещ, обаче това е държавно летище, знаете, държавни такси, складове, всичко това нещо им се трупа върху цените на стоките, докато тук можеха да си купят летището, което веднъж беше продадено, знаете, на едно младо момче от Добрич за някакви там на цена на един апартамент, може би даже и по-малко. Това, което за нас беше важно и това, което някои хора повтарят, че те нямало тук точно в Търговище да направят завода. Не, на тях им беше изгодно това. На тях им беше изгодно, че Търговище е близко до Русе. Това, което може бързо стоките им да намират път по реката Дунав в цяла Европа. И много други неща, които, айде сега да не говорим, защото не се случиха, нали, по принцип. Въпросът е, че пътят вече е оттъпкан и може да се извърви отново. Вие после, когато стане дума за вашите приоритети, може би пак да споделите, но аз бих искал да ви попитам, господин Йовчев, вие 3 години бяхте в екипа на доктор Мирев като заместник кмет, познавате работата и на администрацията, и на Общинския съвет. Кажете вашето мнение, тъй като почти всички, които ми гостуват, аз ги питам, защото нали, истината се ражда някой път от многото мнение и оценки. Как работеше през това време, да се казва, ръководния екип на администрацията? Как работеше Общинския съвет? Вижте, аз ще започна от там, че всъщност аз независимо, че бях определен за това, не бях много държан в течение на всичките проблеми, които се решаваха в общината. По разбираеми причини, на мен ми бяха дали всички странични сектори и което беше очудващо, толкова много на един заместник кмет, а разпределението не беше равномерно на останалите заместници. Защото, знаете, аз отговарях за транспорт, за животновъдство, за земеделие, за гори, за търговия, тъй като бях и директор на Панаира, за социални дейности, всички социални дейности, за младежките дейности, за спорта. Социалната сфера. Всички тия неща, включително и за кучетата, отговарях и за пътните знаци на територията на община Търговище, така че на мен беше даден един ресор, който да не ми дава възможност много да се заглеждам на страни какво става. Само един факт ще ви кажа тук, за да ви стане ясно как се работи в общината. В самото начало, като отидох, някои колеги ме посъветваха, тъй като там върви един поток от документи, който трябва да се резолира до съответни подизпълнители. И виждаха, че аз съм затрупан и почвам да ги разписвам веднага на момента, в който ги получавам. Те ми казаха, Йовчев, може ли така? Не може ли да го оставиш малко да отлежи, тежест си придай, една седмица тук да постои, че тогава, те какво ще кажат хората? Той веднага ги разписва нещата и бърза да ги свърши. Има едно такова настроение в някои от хората в общината. Дано сега при този новия екип, който доктор Мирев, нали, като извади там пенсионерите, по-младите свършват по-добре тази работа, нямам нищо против и не знам как става това вече след октомври месец. Другото, което може да се каже, е, че в Общинския съвет също трябва да настъпят много сериозни промени, защото тия решения, които се вземат в Общинския съвет, са особено важни. Хората не знаят. Аз затова и предлагам такава листа с мои кандидати за общински съветници. Там трябва да има хора, които да могат да отстояват своето собствено мнение и мнението си на специалисти, а не да гласуват под строй или да гласуват, както им каже, партийното ръководство. Защото тогава нещата на хората, проблемите на хората в Търговище не се решават. На практика не се решават. Или пък се забатачват още повече. Имаше ли случаи на конфликт на интереси? С нощи господин Красимир Русев 2 случая така извади на показ. Те са обществено познати, но вашето мнение? Разбира се, че е имало случаи на конфликт на интереси, но най-големият конфликт на интереси е конфликта на интересите на гражданите на Търговище с решението на Общинския съвет. Вземете последната сесия. 2 милиона лева ще ги вземем на заем и после ще се изплащат от хората от Търговище. Решение, което се взе. Но то се взе, аз знам защо. Притиснати от обстоятелствата, общински съветници са го гласували това решение. Но никой в момента, може би в новия общински съвет, ще се постави този въпрос. Кое накара? Коя е причината? Тия 2 милиона да се теглят като заем от общината и да се изплащат на вноски 4 години напред, ще се плащат по 36 000.
Нали, все пак там трябва да има един човек, който да ги задава тия въпроси в този общински съвет. Или да не е един, да съм повече, това е още по-добре. Защото в момента никой не ги задава, гласуват, заминават и край. За да не се затвори общината, защото иначе фонд ФЛАГ трябваше да ги изиска тия неща, да удари, нали, това, което става на практика, нали, спира всички средства към община Търговище, те трябва да я затворят и да си отидат вкъщи. Те направиха този жест, теглиха тези пари и ние ще ги плащаме. Поне трябва да се каже на хората, кое е причината тези пари да се теглят. Това поне трябва да се разбере. А сегашният общински съвет не излезе никой, за да каже, това нещо е така и така и така. Това също ме амбицира да вкараме вътре в този общински съвет една свежа струя, по-млади хора, по-сериозни. Да, кажете сега за вашата листа, сега му е мястото, както се казва. Ами аз мога да ги представя всеки един по-отделно, аз на повечето срещи ги водя, някои от тях със себе си, разбира се, там, където имат възможност, защото всички, почти всички работят. Веднага след мен, това е господин Росен Милачков, гражданите на Търговище го познават като директора на училището на деца с увреден слух. Един амбициозен специалист в своята област. Значи той, освен че е историк, преподавател по история, той е и специалист по сурдопедагогика. Един от малкото в страната. Един от малкото в страната и е член на Съюза на учените, тъй като се занимава и с историята на сурдопедагогиката и има много интересни изследвания за Свети Иван Рилски, като един от първите там, който в България още в тия далечни времена е успял да се занимава с хората с увреждания. Втори в листата, това е господин Стойчев, гражданите на Търговище, Светлан Стойчев се казва, го познават повече като директора на бизнесмен, който притежава шивашки фабрики, но не само тази в Търговище, той има още на 2 места, доколкото знам в Силистра и надолу в Странджа има още една фабрика, но той в момента се е заел да работи и в областта на като агробизнесмен, да може да създаде черничеви масиви около Търговище, за да възстанови бобарството и да почне да произвежда основата за производство на куприната, която, разбира се, да е изнасяна в чужбина. Така че той е един сериозен, с много амбиции бизнесмен, който има собствено мнение и може да го устоява и в Общинския съвет. На трето място сме сложили един млад специалист, Божидар Агов. Той е завършил Химически институт в София. До тук всички са висшисти, пропуснах и за господин Стойчев. Завършил е ХТИ в София. Бил е, гражданите на Търговище го познават като директор на информационни системи за известно време. Сега в момента се занимава в сферата на частния бизнес. Има цех за производство на мебели. Следващата в списъка е Антония Маринова, директор на защитеното жилище в село Лиляк. Тя завършва 4-то си висше образование в момента в Икономически институт в Свищов. Следващата в списъка е докторката Василева. Психиатър в болницата, в психиатричното отделение, завежда детско психиатрично отделение, доколкото разбрах, България са само 3. Тя има 2 специалности, и психиатрия за възрастни, и детска психиатрия завършила. Занимава се също с научна работа, постоянно е по разни симпозиуми, наскоро се върна от симпозиум от Буенос Айрес. Младо момиче, амбициозно в неговата област, се развива много добре. Следващата след нея, това е Даниела Ирукова. Тя е бизнесменка в село Въбъл. Занимава се с агробизнес, занимава се и с бизнес търговия с недвижимости. Аврам Аврамов от община Търговище също. Госпожица Николова, Наталия Николова, която е бивша инспекторка в НОИ Търговище. Младо момиче, също завършило висше образование, икономическо.
Бойко. Господин Грозданов, да, Бойко Грозданов, който го познават всички като председател на Съюза на българските автомобилисти и най-вече като човека, който радетелства тук на територията на общината на моторните спортове набляга основно, нали, знаете, ралито организира тук и други такива, мъчи се да възроди спидуея на територията на град Търговище. И последна е доктор Никола, която гражданите на Търговище е познават от дългогодишната работа като детски лекар в болницата в Търговище, сега по-настоящен вече е пенсионер. Така. Това с по няколко думи за всеки един, може да съм ги, не на всеки да съм обяснил всичките неща, които са приоритети. Много точно казах най-важното за тази интересна и бих казал силно специализирана, дето се казва, от технократи и от хора на хуманните професии. Сега, правим впечатление, господин Йовчев, че от тези програми, които са сега на показ и които хората могат да прочитат, те апропо май много не се и попоявиха, но все пак, поне на вашите предизборни материали, вие имате 5-6 основни приоритети, които са много актуални и много интересни. Да започнем, все пак още имаме време до паузата, да започнем с някои от тях, които предполагам силно интересуват нашите граждани. Ами, всичките тия неща, които съм ги изписал като свои приоритети, аз съм ги преживял. Като заместник-кмет съм видял, че те са актуални и много важни за гражданите на Търговище, затова ги предлагам като бъдещо решение. Аз смятам, че най-големият проблем на община Търговище е безработицата. Вие предлагате 1000. Аз предлагам 1000 работни места нови. Като казвам предлагам... Няма на първия ден да дойде деца. Но това, за което говорихме до тук и този път, който съм извървял, ми дава увереността, че ние можем да го постигнем това нещо. И можем да го постигнем по много линии, не само тази, която обясних. Има възможности за най-различни инвестиции от най-различни страни. Но човек трябва да се разбяга, да тръгне да ги постига тия неща. А не да казва, какъв завод ще правиш? Как може да направиш завод? И това ми го казва човек, който първо никога не е бил в производство, а после когато аз му казах, мога да си го представя, защото аз съм работил в Ханкро, тогава, когато работиха 6800 работници. В моя цех са били 700 човека, на 3 смени. Сега даже няма такъв завод, нали, не визирам тия Шишеджам и Елерсис, но другите предприятия на територията на Търговище нямат такова количество работници. Така че, първо знам как да го направя и второ, аз съм го правил. Така. Това нещо, което е много важно за нашия град, което трябва да се направи, да се извоюва летище Търговище, да се направи работещо и да се направи, защото там има такива богати възможности, една безмитна зона при него, за да може да се изнася стоки, както от далечния изток, така и в западна посока, което да ни даде възможност и да се развиваме тук като един търговски център, какъвто винаги сме си били. В скоби, господин Йовчев, защо до сега, доколкото знам и в предни мандати на доктор Мирев и не само на доктор Мирев, този въпрос беше винаги един от най-така приоритетни. Защо все пак той не получи някакво решение? Защото държавата няма интерес. Така. В момента държавата няма интерес между летище Варна и летище Горна Оряховица да възобновява още едно летище. Това летище обаче е много ценно, защото е строено за военни нужди. На него могат да кацат много тежки самолети и представлява интерес, представлява интерес за много тежките такива каргополети, които хората действително търсят такива места. Това, което е много важно, е, че той е на такава една позиция спрямо Варна и спрямо Русе, спрямо Румъния и Турция също. Румъния и Турция, това, което дава възможност да го развием и по-нататък. Така, друг приоритет? Третия приоритет, аз видях, че има възможност да се развие Търговишкия панаир. Това, което направих през 3 години, докато бях директор, вие знаете много добре, че аз преместих там Веселия панаир, макар че някои бяха скептично настроени, че там няма да тръгне, те така били, иначе били търговци, то там тръгна и както видяхме, вече се утвърди. Но по принцип видях, че този панаир може да се развие, както го направиха тук в околните, следите в Разград и какво става в Добрич и така нататък. Може да стане или целогодишен, или да е свързан с определени
наши приоритети тук, които да му дадат възможност той да продължи да се развива и да върви нагоре. Аз мисля, че последната година, като бях директор на Панаира, показахме така един ръст в развитието на Панаира, така че знам как да го постигнем, можем да го направим това нещо много бързо, но трябва една добра воля от страна на ръководството на общината, за да стане това нещо. Да. Сега, нека да направим обичайната пауза, господин Йовчев, и ние малко 2-3 минути да си починем. Уважаеми зрители, сега имаме малка рекламна пауза, ще видите някои клипови за предстоящите избори и след това се връщате в студио 52 с разговора с господин Йовчо Йовчев, кандидат за кмет на община Търговище от партия Движение за социален хуманизъм. Уважаеми зрители, продължаваме в студио 52 разговора с инженер Йовчо Йовчев, който е кандидат за кмет на община Търговище от партия Движение за социален хуманизъм. На телефон 66080 можете във втората част да се включите в нашият разговор, ваши мнения или въпроси към господин Йовчев. Прекъснахме заради рекламната пауза, точно когато той изброяваше някои основни приоритети, които биха били, така да се каже, в папката на един бъдещ кмет, ако той, разбира се, е такъв. И бих искал да продължиме. Ами да продължим от там, докъдето бяхме стигнали. Всъщност следващия ми приоритет, който е много важен и който боде очите и троши колите на търговищеници, това е проблема с улиците. Знаете много добре. Асфалтирането на улиците трябва да се извърши не само на дупките. Трябва да се преасфалтират улиците на Търговище. Мога да посоча конкретни примери в съседни общини, Попово, Шумен. Хората действително направиха ремонт, но качествен ремонт, добре, цялостно асфалтиране. Това нещо може да се направи в нашата община. Откъде намериха пари, докато до сега всички наши, и господин Такоров на времето като заместник кмет, даже и доктор Мирев и други са казвали, че ако искате средствата за децата, за детските градини, за здравеопазване, за училищата и така нататък, да ги вложим, ще ги вложим. Как другите общини намират формулата, за да имат средства и за това? Кажете от вашата позиция. Ами, успяват да убедят общинските съветници, съответните кметове, да им гласуват пари, не да ги плащат на банките, ами да ги слагат като асфалт, да ги насочат в тая посока. По същия начин може да се теглят също заеми. Чувам, че някои от тях са теглят заеми. Програмите за регионално развитие? По програмите за регионално развитие на нас ни предстои, не знам докъде стигна защитата, да се смени канализационната и водопроводната мрежа. Защото всичко това е свързано с пускането на пречиствателната станция на Търговище. Знаем много добре. И там има проблеми, които все още не са решени, защото това обаче не са кметски проблеми. Знаете много добре, че пречиствателната станция по съвсем други пари, държавни се решават нещата там. Но независимо от това, ние трябва да сме готови при пускането и вече да сме направили нашата мрежа канализационна. На нашата улица мога да дам конкретен пример. През месец копаят на едно и също място и сменят една и съща тръба. И тази практика не прекъснали? Не, може да го проверите сега, петното същото е там. Това се отнася за повечето улици в Търговище. Аз не давам пример само с моята улица. Тия неща трябва да престанат, но трябва да се направят в тази последователност, като се разкопае града, да се смени водопроводната и канализационната мрежа. След това, което се вижда в квартал Въбъл, слягането на пътя, трябва отгоре да се мине наново, да се направи нова асфалтова настилка и така да се реши вече окончателно проблема на Търговище. Аз така го виждам, че може да се реши този проблем. Така, друг приоритет? Следващото, което е много важно и което аз започнах да го изпълнявам под една или друга форма с изпълнението, което направихме на дневните центрове, дневен център за възрастни хора и дневен център за възрастни хора с увреждания. Знаете много добре. Те не работеха
бяха в насипно състояние мебелите и всичко останало, поради една проста причина, че не е формулирано добре пред Министерството да се изискат съответните длъжности, които да дадат възможност за обгрижване на хората там. Беше направено почти като пенсионерски клуб, за който да се грижи само един човек. А те вътре само на първия етаж са около 6 тоалетни, мисля, че има и бани. На втория етаж има също такива сервизни помещения, за които трябваше да се грижи персонал. Персонал трябва да се грижи и за самите възрастни хора, защото те искат обгрижване, медицински работници, съответно там рехабилитатори и тем подобно. Всичкото това нещо го направихме с едно голямо бягане до София, до Министерството на труда и социалната политика и успяхме да ги разделим на 2 центъра, за да може да има и за възрастни хора с увреждания. То така или иначе имаше създадени такива условия. Просто преформулирахме проекта и го пуснахме. Но какво забелязахме? В тези възрастни хора, които са настанени там, те са много доволни, че са настанени там. Обаче всички задават един и същи въпрос. Вечерно време, като се приберем, се прибираме от топлото на студеното. Прибираме се от това обгрижване в една несигурност, защото не знаем през нощта дали няма да ни стане нещо лошо, няма медицинско лице, няма това. Няма. Всичките тия неща ме наведоха на мисълта, че тук трябва да се прави старчески дом. Е необходим на Търговище. Този старчески дом ние го замислиме отдавна, още от самото начало, като пуснахме 9 центрове. И аз в тази връзка правих, разбира се, с подписа на доктор Мирев, писмо. Изпратихме на 3 министри на отбраната. Знаете, те се сменяха много бързо. И едва този последния министър Аню Ангелов, знаете много добре, дойде тук в Търговище и каза, че вече Търговишкото поделение ще бъде те са 2, ще бъдат дадени на областния управител. Но аз мога да кажа, че това е стъпката, първата стъпка, защото областният управител после трябва да преотдаде поделенията за ползване като общинска собственост на общината. Но аз казвам на гражданите на Търговище, че в това писмо, заявявам го, за да го знаят, че в това писмо, което изпратихме на министра, ние ги искаме тези поделения точно за такива нужди. За дом за възрастни хора, седмична грижа, така се води в Министерството на това, с такъв комунален център, който да ги обслужва тотално, с медицинско обслужване денонощно, с възможности за там обслужване, каквато и да е деловодна част, която ги интересува. Данъците да си плащат на место, да не ходят да ги разкарваме тук из целия град, защото това също го разбрахме, че съществува като проблем. И те да получат едно пълно обгрижване. Сега, как може да се реши този въпрос? Много бързо може да се реши по европейските програми. Много бързо може да се реши на принципа на публично-частното партньорство. Защото там има достатъчно територия, която да заинтригува някои от големите строителни фирми, с които може да се направи ето ви тук да си построите 1-2 блокчета или 3 там да си продавате апартаменти, ама за сметка на това ще построите тук старчески дом. Модерен, чисто нов. При всички положения на тази територия могат да се построят и другите неща. Модерни спортни съоръжения, тъй като някои хора може да не са ходили на територията. Ще се върши даже комплекс с стадион Димитър Бурков. Не са ходили може би на територията някои хора, не знаят, че вътре има басейн, има с олимпийски размери вътре в самото поделение. Има стадион, нормален стадион. Точно така. Така че там има достатъчно съоръжения, спортни, с малко да ги пипнем и ще стане веднага нещо модерно и хубаво, което ще бъде за всички граждани на Търговище. Няма да е само за, както сега за управление спортни отбори, да може всеки един да отиде и да спортува. Там могат да бъдат настанени, както го написахме, и неправителствените организации. В момента всичките те пишат писма до кандидатите на кметове, ама къде ще ни осигурите сграда, за да може да развърнем нашата дейност или възможност там да си направим определените проекти, защото във всички проекти, които те изготвят, неправителствените организации, това нещо е задължително условие да го посочат, че ще го изпълняват еди коя са сграда, предостъпена от общината. А на общината за неправителствените организации остана една барака също. Знаете там. На Бенковска. Така че, ето, за това сме ги разписали. Тези неща трябва да ги... Аз обещавам да ги следя много внимателно, как ще бъдат изпълнени след това. Защото апетитите към тези поделения, тези 160 декара на тая територия има всичко. Има вода, има газ, има канализация, всичко.
което е необходимо. Апетитите за там са много. И ако Общинският съвет почне да взема решения в такава посока, да се даде на еди кой си, и ние ги знаем кои са, как се раздават. Да се надяваме, че такъв генерален въпрос. Значи това е много важен въпрос, който трябва да го устояваме здраво и аз като приоритет в моята бъдеща дейност ще бъде това нещо да го направим за гражданите на Търговище, а не за определени лица и фирми. Това са нещата, които имам. Все важни, социални, икономически. Ами вижте, тези неща, аз като заместник кмет съм приемал много хора, техните жалби. Трябва да ви кажа, че тук проблема на Търговище, тази безработица е за младите хора на Търговище, но тя тормози и старите хора. Значи младите какво се получава при тях? Аз съм имал семейства, които се жалят, че не могат да отсеят, поставени са пред една дилема, дали да купят лекарство на детето си, което е болно, или да си купят храна. В такива положения са поставени такива семейства, защото само един работи, заплатите, знаете, тук са 350-400 лева, които не могат да изхранат, най-ниските. Или пък са разделени семействата. Семействата един е в чужбина, един е тук, гледа децата. Или пък двамата са в чужбина, оставят децата на възрастните хора, на бабите и дядовците. Възрастните хора, като им заминат децата в чужбина или пък където другаде да работят, те пък на стари години имат нужда от обгрижване. Виждате какво е. Значи това е тотален проблем. Аз виждам хората как са се навели главите тук в Търговище и върват и могат да се решат проблемите. И това нещо трябва да се отпуши един път за винаги. За да може наистина ние да разберем, че в нашия град е място за живеене на търговищенци. Това не се получава, въпреки че има големи инвестиции. Знаете много добре, Шишеджам, Енерсис, нали? Но за гражданите на Търговище безработицата остава. Остава и тя е голям бич. Страшен бич, който ние най-напред трябва да се вземем да решаваме този въпрос. Иначе младите хора ще избягат и тук ще се промени състава на нашата община, знаете много добре. Така, в контекста на вашите мисли, как преминавате вашите предизборни срещи? Как ще мине и последната седмица, господин Йовчев? Става точно седмица до изборите. Какво вълнува хората, и млади, и стари? Те някои от тях вие ги засегнахте, но предполагам, че някъде хората може да са по-хрисими, но другаде са твърде критични, остри. Така ли е? Така е. Значи какво вълнува хората? Аз в моите срещи се мъча да разяснявам положението, истинското положение. Защото не мога да кажа другите кандидати с какво се занимават, но виждам, че много от нещата хората не ги знаят. По ред причини. Нямат интернет, възрастните хора. Младите хора пък ги интересуват други неща, в момента не се занимават конкретно с политика. Твърде редки са и срещите между изборите. Също, И големите проблеми в селата са с това, че застаряващо населението и вече животновъдството не може да ги изхранва, и то се топи просто. Всичко се топи. Селата са станали в много жалко състояние, се намират някои от селата на територията на Търговище. Ние правим срещи тук с хора, които са изпаднали в едно шоково състояние. Те просто ходят само да си купят до магазина хляб и се връщат обратно вкъщи. Всичкото си го мъчат да си го доставят от двора, но то, знаете много добре какви са сега екологичните изисквания. Вече не може да се развива нашето животновъдство с сви до нула заради тия специфични там екологични изисквания за сметища, за боклуци, къде да се изхвърлят и т.н. В града ви казах какъв е основният проблем. И другия проблем е с това, че някои хора в нашия град поставят въпросите, но те не им се решават. Ето ще ви кажа един конкретен пример. Сега тук съвсем наскоро гледах там, че почистват паметника на Никола Симов Курт. Няма лошо. Обаче аз лично познавам неговия правнук, който живее тук и който се грижи за двете си деца сам. Едното е в 8 клас. Тъне в нищета и от 10 години се е поставил въпроса да му се даде общинско жилище. И до този момент не му е решен проблем. Това, ако не е срам за нашата община, не мога да отговоря защо. Не мога. Той е идол при мен, ходил съм лично при другия заместник кмет, който е там председател на комисията по жилищно настаняване. Нещата се решават за определени групи хора, за другите. Това е най-жалкото и аз смятам с моето влизане в общината, ако разбира се гражданите на Търговище ми гласуват доверие, тия неща да ги променяме вече, защото достатъчно. Така, иначе
хората, по-младите, по-старите, как приемат статуквото сегашното? Какви ви са усещанията? Искате да се променят някои неща? Или просто... Ами вижте, младите хора искат да се променят нещата, но при тях големият проблем е това. Те не вярват вече. Много са лъгани. Колко години минават, а тяхното положение не се подобрява, а се влошава. Имам тук хора, мои познати, по-млади такива, които са принудени даже в годината 1-2 месеца да изкарат в чужбина, само да си запушат дупките в бюджета и да се върнат обратно тук. Те са изгубили всяка вяра, че тук може да им се реши проблем. А тук може да се реши проблема, ако се разкрият работни места. Да има достатъчно работни места, те ще останат тук. Ако направим такъв завод, който да работи с, примерно с Варненския технически университет, там да се създават кадри, технически кадри за тук, ние дори ще дойдат и хора от други общини при нас, ще дойдат млади хора, които да променят облика на нашия град. Но това нещо не се прави. Ето, един конкретен пример как се случи в миналата година. Няма желание просто от сегашното ръководство да се направи, може би. Или не само, може да има желание, но може пък някои други странични фактори да пречат. На една предизборна среща бяха изнесени данни, господин Йовчев, че фактически ако в момента в Търговище се построят, да кажем, 2 или дори един завод с повече работни места, да кажем, по подобие на Шишеджам към 1000 души, ние нямаме вече в Търговище квалифицирана работна ръка. Тя просто е изтекла, както вие казвате, а има буквално хора, които, както се казват, никаква квалификация и не са годни. И тогава казват, нали, че ако всеки един бизнесмен направи това предприятие, той ще трябва, както и вие казвате, да се внася или да се търси работна ръка, даже не от съседни окръзи, защото не се знае там дали биха я намерили, едва ли не в чужбина. Наистина ли толкова тревожна картината? Мисля, че в това отношение някои хора не са прави. Защото всяка фирма, когато създава производство на някаква нова територия, тя е длъжна, самата фирма се задължава сама за себе си да си създаде първия екип работна ръка. Да би нашите работници, които ходиха в Турция и се учиха в Шишеджам, да бяха научени предварително. Точно. Нали? Значи, там те се създадоха кадри, създадоха си кадри, следващите така възможност да се обучават. И то така става на практика. Така че не мога да убедя, че младите хора на Търговище и то не знам колко висшисти имаме вече, които стоят без работа, няма много бързо да се преквалифицират и да почнат работа, стига да им се даде възможност за това. Нали? А може би училищата би следвало да са адекватни на времето. Нали? Сега ето Шишеджам стъкло, другаде знаем какво производство, трето би следвало по-бързо да реагират и самите училища. Нали? И вие сами го казвате, значи нашите училища не реагират правилно. И фактически нашите деца, вместо да са готови утре веднага да поемат сериозни поръчки и отговорности, не могат. Ето и тук и в образованието, значи трябва да се мисли, че трябва да се в крак с времето. Ами затова има комисии. Затова има комисии. В областта има една комисия, която точно с тия проблеми се занимава. Но аз съм присъствал на някои от нейните заседания и не съм убеден, че тя може да решава проблемите. Ако можеше да ги решава, до сега трябваше да са решени. Така, сега, кажете нещо лично за вашата кампания, за офиса, където могат хората да ви срещнат. Значи офиса ни се намира на улица Клокотница 8. Да. Това е тук над... като се тръгне от магазина за... точно така. Гума нагоре и в дясно, по уличката. Може на витрината веднага да се види, че това е наш офис, защото там има плакати, там има, отгоре се вее българското знаме, така че отдалече може да се види къде е. По всяко време могат да дойдат хора там. Там имаме екип, който работи от млади момичета, които се занимават с това, да уреждат нашите срещи към момента. Въпроси, така че към тях могат писмено да бъдат поставени, ако ние в момента, аз липсвам или някой от другите там кандидати за общински съветници липсват. Обикновено над вечер там всички се събираме в извънработното време вече, когато могат да се освободят нашите хора. Но ние основно сега в момента залагаме на срещите, живите срещи с избирателите и имаме един график, в който посещаваме селата. Значи сега в петък бяхме в Върдун. Трябва да ви кажа, че залата на това читалище беше почти пълна. Но защо?
защото хората там разбраха, че ние можем да осигурим работа. Нали? В момента там, знаете, се изпълнява един проект за пътя и тъй като аз имам лични контакти с някои от ръководителите, които ще наемат работната ръка, като разбраха, всичките дойдоха, защото само това ги интересува тях на тази територия. Така че, така като обиколим всичките села, като видим къде са проблемите и като чуем от устата на хората какво ги интересува, ние ще бъдем после по-информирани и ще имаме възможност пък и да ги решаваме по-нататък тези проблеми, стига да влезем в другите дни до 21-ви какво предвиждате? Значи в 21-ви всъщност това е последния ден, нали? Преди изборите в 18 часа в залата на театъра ще бъде проведена среща на гражданите на Търговище, за което ги каня да заповядат, с всичките наши общински съветници и с ръководството на тази партия Движение за социален хуманизъм. Сега няма да конкретизирам имена, защото не знам до тогава кои ще дойдат, но председател на партията във всички случаи ще бъде тук и с него предполагам там неговите сътрудници. Така че могат да дойдат, да чуят още веднъж за какво става въпрос и какви неща решаваме като първи крачки да изпълняваме. Тук ми бяха зададени в хода на нашите срещи, бяха ми зададени някои такива интересни въпроси. Например, какво ще направя, ако не стане нищо от това, което обещаваме да тръгнем да правим. Ами аз казвам на гражданите на Търговище открито и ясно. Още на втората година ще си подавам оставка. Ако нещо не мога от тези неща да свърша. Така че на всички да е ясно, че не се стремя към тая власт, както някои си мислят, а се стремя да постигна нещо за тях самите. И много моля младите хора да излязат този път да гласуват. Младите хора са обезверени, разбирам ги напълно, имат много големи проблеми, но не бива да остават другите да им решават проблемите. Защото на изборите се получава точно този парадокс. Точно младите, които понасят цялата тежест на прехода, не излизат да гласуват. Излизат по строй, знаете, да гласуват едни определени групи хора, които им решават по този начин съдбата. Те им я предопределят. И утре страдат, и после страдат именно те. Това не мога да го разбера. Случва се вече на много избори. Точно в самия ден няма да излезат да гласуват. Какво толкова е проблемно да излезат за който и ден, но да гласуват? Защото по този начин се увеличава възможността да настъпи някаква промяна и за тях самите. Така. Това трябва да го разберем. Сега вече сме към края на нашето предаване. Много интересен разговор, господин Йовчев, но аз на всички мои гости в Студио 52, кандидати за кметови или за общински съветници, накрая задавам 3 еднакви въпроса. Според вас, каква е предизборната кампания в нашата община? Толерантна ли е? Компроматна ли е? Има ли нюанси за купуване на гласове? Как я оценявате? Така накратко съвсем. Аз мога да кажа, че до момента поне, както върви кампанията, е толерантна. Имам сведения, че се купуват гласове, но не мога да ги твърдя, тъй като знаете какви са изискванията за да можем да твърдим, че това се случва. Но то ще се види по резултатите. Всеки може да види накрая за кого, кои са гласували, в кои секции дори може да се ориентира. Страхувате ли се, че могат в някои секции, да не казвам всички, да има така, както се казва, фалшифициране на изборите? Значи лошото е, че по този начин партиите, които разполагат с много средства, научиха един тип население, нашето население тук, което е от такъв произход с малка грамотност. Научиха ги да гласуват срещу заплащане. И сега в момента надаването при тях е голямо, както чувам, и хората вземат от всякъде парите и не се знае за кого ще гласуват, което е най-интересно. Така че може да има изненади на тези избори. Така, вторият въпрос е, също, което задавам на всички мои гости. Какви изводи си направихте от събитията в Катуница и последвалите ги протести в 14 града на страната? С една дума обобщено, как може да бъде запазен, гарантиран етническия мир в България, в страната, както е до сега? Какви са основните изводи според вас? Основният извод, който аз съм си го направил още, казах ви, миналата година, когато напуснах партия „Атака", че не трябва да има конфронтация. От конфронтацията нищо не печели.
Отделно, че при конфронтацията не се решават проблеми. Те се изострят, задълбочават се. Аз го видях това в един такъв, дори в един общински съвет като нашия. Конфронтацията. Значи, срещу моите докладни записки се гласуваше така, че да се покаже, че една определена група са против мене от общинските съветници. Те си позволиха дори един път такъв куриоз, да не си приброят гласовете добре и бяха оставили преди миналата нова година, не тази, която сега е предната нова година, бяха оставили животновъдите без субсидии, защото гласуваха срещу моята докладна записка, с която им разпределяме пасищата. Така, и последният въпрос с едно-две изречения. Ако вие станете кмет, каква администрация бихте изградили? Много промени могат да се направят в администрацията по отношение на това най-важното, което в момента ние не изпълняваме. Ние не усвояваме европейски пари. Значи там звеното, което в момента се готви да се направи, е изнесено извън територията на общината, ако забелязвате. Мъчат се да направят един междуселищен център, който да решава проблемите на проектирането по европрограмите, което е също голям проблем. Аз съм убеден, защото съм виждал кашоните с документи, които се носят в София, на които всеки едно листче винаги могат да намерят някаква тотална грешка, която да се... Така, ами вече времето ни изтече, господин Йовчев. Предполагам, че нашите зрители са останали доволни от това, което ви откровенно споделихте. Пожелавам успех на вас и на вашите общински съветници в предстоящите избори. Уважаеми зрители, все пак едно последно изречение за кого да гласуват, с коя бюлетина? Уважаеми зрители, ако решите да ми дадете възможност да продължа работата си специално по докарване на чуждестранни инвестиции, по осигуряване на работни места, по всички тия приоритети, които изборих тук пред вас, гласувайте с Хикс срещу номер 32 на 23. Много лесно се помня. Да. На 23 с номер 32. За мен като за общински кмет, за кандидатите за общински съветници и в съответните кметства в Лиляк и в Макаропол също имаме кандидати за кмет. Да, благодаря, господин Йовчев. Уважаеми зрители, това е за тази вечер. Утре почиваме, утре е неделя. От понеделник нататък, както ви казах в нощното предаване, всяка вечер Студио 52 ще ви среща с кандидати за кметове на общината или с общински съветници. В понеделник очаквайте срещата ми с доктор Явор Александров и с доктор Христо Христов, които са кандидати за общински съветници от Демократи за силна България. Разделям се с вас с пожелание от целия екип на Energy Vision за спокойна нощ и приятно прекарване на утрешния почивен ден.